Грим само с продукти от Maybelline? Така де, почти. Останете до края на видеото, за да разберете мнението ми и дали ми допаднаха. Здравейте, приятели, и добре дошли в днешното видео, в което ще изпробваме грим продукти на марката Maybelline. Ще ви споделя честното ми мнение за всички продукти, ще направим една цялостна грим визия, така че ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Предварително съм се настроила, че продуктите ще ми харесат, тъй като Maybelline е много популярна марка и още от както бях по-малка ги използвам, но сега ще видиме. Между другото, този път не съм слагала предварително кремови по лицето, за да мога да дам най-обективното си мнение за продуктите, тъй като предполагам, че повечето от вас знаят, когато по лицето има кремове слънцезащити, то е доста по-склонно да реагира по-различно с продуктите, да почне да се бели, да и се появи този така хир ефект неприятен. Сега ще нанеса този серум, който е с витамин С и е за уеднаквяване на цвета на кожата, прикрива пигментните петна. Не очаквам да е с много силна покривност, затова съм си подготвила един фондютен на марката. Този мисля, че им е най-популярния Affinitone в номер 42 с витамин Е и хиалуронова киселина. Започвам с серума, ще го нанеса с Beauty Blender. Първо ще сложа така на лицето и сега ще го разнеса с гъбата. Има много лека покривност, много приятен цвят. Може да забележите всъщност, че лицето ми е малко по-бяло от деколтето, тъй като се върнахме от морето скоро и тук надолу съм се изпекла, но на лицето постоянно пренанасям слънцезащитата си. И отделно от това целогодишно използвам слънцезащита и по принцип лицето ми така е няколко тона по-бяло от тялото. Този серум има всъщност много добро покритие. Изобщо не очаквах да е толкова покривен и се усеща много леко и приятно. Създава този healthy glow ефект на кожата, който седи много добре. Определено използвам повече от продукта, защото искам да ми е по-покривно. Мисля, че този продукт преспокойно може да замени фондютена в ежедневния ви грим. За пръв път пробвам този продукт. Пробвала съм фондютена, но този продукт не съм го пробвала. Определено ми хареса. Ще видя как ще реагира кожата ми на него, тъй като моята кожа е чувствителна и лесно ми излизат пъпчици. И ще ви споделя. Добре, готови сме с основата на лицето. Серума е разнесен, много ми харесва, не е тежък, консистенцията му е приятна, но също така е много покривен, харесва ми. Фондютена за сега ще остане на страна. Покритието, което постигнахме само с серума, е напълно достатъчно. Толкова ми хареса този продукт, че бих излезнала дори така навън, без нищо друго. Естествено бих добавила вежди, защото малко ги покрих, но този фондютен, т.е. този серум е напълно достатъчен за ежедневен грим, така само да прикрие несъвършенствата, пигментните петна, пълчиците. Но сега ще добавим веждите, защото определено изглежда странно. Веждите са рамката на лицето. Между другото, когато подготвям нещата за видеото, имам чувството, че съм взела всичко, което ще ми трябва, но така в последствие в процеса на снимане разбирам, че не съм взела молив на Maybelline, също така и контур, но нищо, ще се справим и без тях. Имам микроблейдинг на веждите и ми е изключително лесно да ги очертая. Съвсем леко подчертавам така косъмчетата с молива. Стои много естествено. Харесвам си веждите в една идея по-светъл цвят, отколкото е дори самия ми микроблейдинг. В момента косата ми е по-светло руса, по принцип е омбре, но сега за пръв път се бладиса под корените. Много неприятно, между другото, за всички блондинки. Това много щипе. За пръв път така си покрих корените с този блондор. Определено не е приятно, за сега няма да повтарям. И затова веждите е по-хубаво да са светли, за да няма такъв ярък контраст между вежди, коса и цвят на кожата. Постоянно се чудя в какъв цвят да си направя косата, тъй като ценно не се харесвам, т.е. не, че не се харесвам, цвета не знам какъв точно искам да е, дали да е по-тъмно рус, по-светло рус, дали да има нюанси на сиво, на кафяво, не знам. Някак си ми се иска да изглежда по-натурално русо. Като я направих последния път малко по-тъмна, лицето ми изглеждаше по-бяло, по-бледо и сега не знам какъв цвят да си направя косата. И така, готови сме с веждите и преминаваме към следващата част. За контур на лицето ще използвам тази палитра на Essence, която е с два цвята. Единият е тъмен, който е контура, а другото е пудра. Взимам малко количество от продукта, изтупвам хубаво четката и нанасям. Цветът е много хубав и приятен, продуктът е наситен, икономичен. Вижте какъв хубав, придава се едно загар на лицето. Ама много ми хареса този цвят. За първ път използвам този контур.
Може би лицето ми е много бледо за него или така ми се струва, но сега ще оправим положението. Отзад за фон съм ви пуснала така една морска гледка с вълни. Надявам се да ви е приятно и да ви е релаксиращо. На мен морето вече ми липсва и ми е така леко носталгично. Последния ден преди да си тръгнем от морето, обиколихме няколко магазина и 3 китайски мола, в които търсих едни определени обувки с падрили. Ето този модел, но никъде не можах да ги намеря. Оплаках ви се между другото и в предишния влог. Но наистина така ми е малко неприятно, като си харесам нещо и не мога да го намеря. Само аз ли съм така? Не знам. Не си намерих обувките, които търсих, но пък си взех много красиви чехли. Сега ще ви ги покажа. Ето ги тях, много красиви и нежни. Подобни са на тези, които се опитах да преправя в миналото видео, понеже ми бяха голями. Между другото не се получи много сполучливо, тъй като пак ми излиза така напред кръка. Ето тук, ако не сте гледали видеото, ето така ми излизаше кръчето напред, защото ми бяха голями. И така взех тези, също ги взех и в бежов цвят, сега ще ги покажа. Ето ги и в другия цвят, много нежен и красив. Между другото модела е с повдигната подметка, удобни са за ходене. Взех си еднакви, защото ми харесват. Не за пръв път си взимам еднакви неща, даже това ми е така като запазена марка. Винаги трябва да имам от всичко по няколко бройки. И така, готови сме с контура. Сега ще продължим с очите. Взела съм един зелен молив на Maybelline. Ще направим малко по-нестандартна и цветна визия. Започвам като подчертавам линията на миглите върху горния клепач. Между другото, забелязах, че все по-актуални стават цветните спирали, цветните очни линии, така че ако ви е интересно, мога да направя видео с една по-нестандартна визия с цветна очна линия и с цветна спирала. Сега нанасям този молив подобно на очна линия, така че ще придобием представа горе-долу как би стояло, но най-вероятно ще добавя и черен молив или само спирала, ще видя. Отскоро се интересувам от цветови анализи, какъв тип кожа, на какви цветове подхожда. Открила съм, че аз съм есенен сезон, не съм много сигурна, но така мисля и че ми отиват по наситени топли цветове, също така и топлите метали, златистото. Прочетах, че зеленият цвят отива на кафявите очи на този есенен цветотип, така че сега ще видим как ще ми стои. Да направя и другото око, което винаги става нещо по-различно. Тя самата форма на очите по принцип ми е леко различна. Това е малко по-отворено от това и тук самите мускулни линии на лицето ми са по-силно изразени. Като говоря, някакси самата лява, не, това е дясно, самата дясна част на лицето ми е така изразено в мимики. Стана доста различно, трябва да го поправя. Много съм се средоточила и не мога да говоря докато го правя, така че ще го оправя и ще се върна. 100 часа по-късно направих горе-долу еднакви, изключително трудно се работи с този молив, не е много прецизен. Питах се да го подостря, но може да видите, че тук на връбчето си стои така тъпичък. Може би няма подходящата острилка за този молив, но иначе цвета много ми харесва. Той е 932 Intense Green, наситено зелен. Спиралата, която ще изпробваме, ето тази. Ето така изглежда четката. Между другото, аз много рядко използвам спирала. Моите мигли са дълги и някакси с спиралата не изглеждат добре или може би не съм открила спиралата, която да ги прави както аз искам. Не знам. На тази зелена очна линия определено спиралата стои много добре. Сега ще сложи на другото око. Между другото, исках да ви споделя вчера какво правих. Бях при баба и реших да разчистя и събрах всичките килими, след което ги изпарах. Тя има около 9 килима, вкъщи няма място, на което да няма килим. И всичките ги изпрах. Това цялото пране ми отне около 4-5 часа и въпреки, че го направих на най-голямата жега след обяда, изобщо не се изморих, не чувствах никаква умора. Имам толкова много енергия и дори след като изпрах всичките килими, продължих чистенето. За сега мисля килимите да ги прибера и да ги изкарам чак към края на лятото. Готови сме с спиралата, нанасяме само веднъж, защото ако повторя, най-вероятно ще станат много сплъстени и няма да ми харесват. Сега ми допадат, защото са естествени. Преминавам към коректора, който от серията им Super Stay. Сложих съвсем малко количество по този начин, защото преди нанесах под очите от този серум и нямам нужда от много покривност. Идва ми една идея по-тежък този коректор. Някак си цвета и консистенцията на този коректор не ми допаднаха, затова ще се върна към моя любимец. Той също е на Maybelline, но някак си са много различни. Цвета му е по-светъл и по този начин ще озари повече зоната под очите.
Така определено е по-добре. Пудрата, която ще използваме от серията Super Stay. Нещо разказвах, май за килимите, да. След като приключих прането на килимите, се прибрах и изчистих всичко, дигнах всяка мебел, преместих я. Минах отдолу с прахосмокачка, с парцал. Като цяло този ден свърших толкова много неща, толкова много чистих и не усетих никаква умора, а се чувствах толкова по-добре. Колкото повече работа свърших, толкова по-добре се почувствах. Ще сложа от златистия хайлайтер на Maybelline. Хайлайтера и ружа са от тези продукти, които много бавно свършват. Този сигурно е на 4-5 години, ако не и повече. Този златист цвят много ми харесва, както и с зеления молив на очите. Даже ще сложа ето така малко по клепачите от него. Съвсем лекичко, за да не е натрапчиво. И последно ще завършим грим визията с червилото Ultimate в цвят 699. Не, 669. Не, 699. Да, 699. Вижте как числата се едно объркват, зависи по кой начин ги погледнеш. Много красиво червило, напомня ми на цвят пудра. Мирише ми много сладко като десерт. Готови сме. Това е завършената грим визия. Като цяло всички продукти ми харесаха. Може би единственият, който не е толкова съвместим с моята кожа, понеже моята кожа е малко по-суха, е ето този коректор. Но за сметка на това, другия коректор на Maybelline, който си ползвам, застана чудесно. Ако трябва да определя в това видео един любимец, който най-много ми допадна, това е серумът с витамин С. Много приятно съм изненадана. Определено му давам 10 от 10 точки. Между другото, малко по-късно ще правя дубайския шоколад. Ще заснема рецептата, също ще го опитам. Най-вероятно ще го кача в следващия влог, така че ако искате, ако ви е интересно, абонирайте се за моя канал. Ще се радвам, ако това видео ви е харесало, да го харесате и също така да споделите мнение в коментарите. Също може да споделите какви видеа са ви интересни на вас. За сега ви казвам чао и до следващото видео!